Добър вечер на 17 декември, неделя. Вие сте с централната емисия новини на телевизия Европа. Аз съм Ангел Бончев. Точно в 18.30 започваме с акцентите. Всички републикански пътища са проходими с оглед снеговалежа обхванал страната. Законодателни промени предвиждат част от глобите, които се събират от КАТ да отиват в бюджета на общините. Повече от половината британци са против Брексит, ако трябваха да гласуват сега, сочи изследване. Републиканските пътища са проходими при зимни условия за всички леки автомобили, съобщи регионалният министър Николай Нанков. Затворени остават единствено проходите Върбишки и Златишки. Поради обилния снеговалеж в Западна България и Стара планина са въведени ограничения за движение на тежкотоварни автомобили. Над 500 снегопочистващи машини обработват републиканската пътна мрежа в областите с обилен снеговалеж, съобщи министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков. Хубавото е, че стане необходимата организация. Нямаме никъде затворени за леки автомобили участие от републиканската пътна мрежа с оглед на снеговалежите. Ограничения са въведени за тежкотоварните автомобили за проходите Троян, Кърнаре, Шипка, Вратник, Петрохан, Твърдишки, временно и за превала, за да бъде почистен пътят към Банско по-добре. По същата причина през деня бяха затворени планинските пътища Драгалевци Алеко и Бояна Златните мостове в столицата. Автобусите на градския транспорт обаче не бяха спирани. Служители на пътна полиция отбиваха движението на леките автомобили, за да се улесни почистването на двата основни пътя към Витоша. Именно в Софийска област снеговалежа беше най-обилен. Над 160 машини чистеха мокрия сняг и превантивно полагаха противозаледяващи смеси. Всичките входове, вход и изходи на София, към момента нямаме строително-монтажни ремонти, всичко е отворено, нямаме ситуации, така че мисля, че хората спокойно могат да се преберат до вечера, наистина с повишено внимание. Призивът на регионалния министър към шофьорите е да се движат с подготвени за зимните условия автомобили, с подходящи гуми, течнозачистачки и други, още повече, че се очаква понижение на температурите. Синоптиците прогнозират нови валежи в нощта срещу вторник и нова снежна покривка над 20-25 сантиметра. След временно спиране преди Коледа ще падне още сняг. На 24-ти валежите ще спират, не се очакват снеговалежи, но ще има сняг, който ще е навалял предния ден на 23-ти декември. Така че ще имаме една снежна Коледа. За сега последните прогнози са за липса на валежи в края на тези празнични дни. А преди празничните дни до 21 декември всички ремонтни дейности по републиканските пътища ще бъдат приключени, обеща регионалният министър Николай Нанков. През следващата година се предвижда някои клинични пътеки да бъдат плащани по-скъпо на болниците, съобщи пред Българското национално радио здравният министър Кирил Ананиев. Министърът не уточни за кои точно става думата, и като детайлите ще се уточнят по време на разговорите за новия рамков договор с Българския лекарски съюз. Ананиев обясни, че акцент в тези разговори ще бъде детското здравеопазване по повод ситуацията с мораториума върху финансирането на иновативни лекарства от Здравната каса. Кирил Ананиев обясни, че ще се гарантира лечението на всички български граждани. Ако има случаи в областта на онкологията, за които няма алтернативно лечение с лекарство, което да се реимбурсира от бюджета на НЗОК, тогава Министерството на здравеопазването ще поеме заплащането за този медикамент, обясни министърът. За целта към ведомството ще се създаде специализирана комисия, която да анализира случаите. А мерките, които Министерството на здравеопазването предвижда срещу износа на дефицитни медикаменти в страната, ще улесни аптеките в тяхното снабдяване. Това мнение изрази пред телевизия Европа собственик на верига аптеки. Според него създаването на националната система, която да следи движението на лекарствените средства, ще ограничи съществуването на мними търговци и пациенти, които възпрепятстват достъпа на реално нуждаещите се до медикамента.
Аптеките у нас срещат трудности при намирането на скъпо струващи лекарства, които да предлагат на пациентите. Често това е предизвикано и от изкупуването им от мними търговци, които ги препродават извън страната. Министерството на здравеопазването изготви редица мерки, които да ограничат износа на медикаменти, недостигащи у нас. Контролът ще се упражнява от Изпълнителната агенция по лекарствата. Според собствениците на аптеки, това ще улесни както фармацевтите, така и пациентите. В момента е такова състоянието на нещата, че ние не можем да намираме лекарства за нашите пациенти. Обаждане са в дистрибуторите, там те не са в достатъчни количества, дефицитни са и по тая причина ние не можем да обслужим нашите клиенти и пациенти. Така че това е радостно, че има по-добър достъп до тези лекарства и няма да се изнасят преди да стигнат до нас. Законът третира основно законната част, която е само част от паралел. Незаконната е излизането на лекарства през аптеките от мними клиенти, които обикалят по аптеките и изкупуват лекарства. Това трябва според мен да бъде ограничено. Те идват с рецепта и ние не знаем кой е мними и кой не е. И съответно, може би трябва да се ограничат, продажбата по свободна продажба. Защото основно по този начин те изтичат. Тоест, ако тези лекарства се продават основно по здравна каса, тогава ще има по-голяма гаранция. Сред новите мерки на здравното ведомство е и създаването на информационна система, която ще следи движението на лекарства в аптечните мрежи и здравните заведения. Николай Костов определя решението като наложително. Ще е ясно дали го има в достатъчни количества в България, в наличност. И когато това е съотнесено спрямо потреблението на тези лекарства и съответно внесеното, наличното в дистрибуторите, наличното в аптеките и така нататък. И дали има дефицит в аптеките, т.е. дали има репорт от аптеката, че се е отказали доставка. Новата информационна система трябва да бъде готова до 4 месеца. Повишават се и санкциите за търговците, извършващи нерегламентиран износ на лекарства, като те ще достигат от 10 до 25 хиляди лева, а при повторен нелегален реекспорт те ще остават и без лиценз за работа. Президентът Румен Радев трябва да присъства на дебата по приемането на антикорупционния закон, за да може сам да си състави мнение за текстовете, които още се приемат, а не да налага вето на документ, който още не е станал факт. Това каза в специално интервю за телевизия Европа председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов. Той обяви, че БСП и държавния глава работят заедно за дестабилизирането на страната и насочването и на изток. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов покани президента Радев на дебата в парламента относно антикорупционния закон преди окончателното му приемане на второ четене. Държавният глава обяви, че ще наложи вето още преди текста да бъде гласуван от депутатите. Президента вече не случайно го наричат президента вето, защото това за него вече стана като стил на поведение да бъде забелязан, че стои в политиката. Аз това, което видях от полета му във Франция, че той стои на втория ред. А това, което ние днес се нуждаем, да подкрепим тези, които са на първия ред. Това е министър-председателя Борисов, правителството на България и ние искаме както и парламента, така също и президентската институция да участва солидарно в възможността, която имаме днес като държава. Приоритетите на Европа, приоритетите на Съединените щати се пресичат в Западните Балкани. И това става в председателството на България. Цветан Цветанов обвини БСП и президента, че действат заедно, за да дестабилизират страната и то точно по време на първото българско председателство на Съвета на Европейския съюз. Всички сме убедени, че до година страната ни ще има успех във връзка с председателството, въпреки съпротивата, която получаваме и от президентската институция, партнирайки с БСП, за да се координират относно вот на недоверие и евентуалния хаос, който би изпаднал в страната ни, за да удовлетворят едно желание президент отново да назначи служебен кабинет и да може да се възползва отново да удовлетворяват някакви други интереси, но не и националните. Парламентарната група на ГЕРБ обсъжда идеята на кмета на Стара Загора Живко Тодоров, кметовете да могат да глобяват при превишена скорост и преминаване на червен светофар, когато нарушението е заснето с камера. Част от тези санкции ще остават в местния бюджет и ще се инвестират в монтирането на повече камери. Освен това, Живко Тодоров се обяви за създаването на истинска общинска полиция с униформени на щат към съответната община. В момента местните власти не имат полицаи за общинска полиция, за което плащат по 2000 лева месечно на МВР.
Това сме го обсъждали още по време на кампанията и когато представяхме секторна политика, сигурност и обществен ред, темата беше от фонд Пътна безопасност. Тези камери, които се слагат в урбанизираната зона, все пак да има някаква възможност да се отклоняват от тези средства и да отиват по предназначение, по изпълнение на програмата за сигурност на съответната община. И смятам, че тук действително можем да намерим пресечни точки и да търсим възможност и общините да допринасят за гарантиране сигурността и същевременно контрола, който трябва да бъде осъществяван на пътната инфраструктура за намаляване на концентрацията на тежки пътно-транспортни произшествия. Това е идея, която е обсъждана както с Живко Тодоров, така също и с други кметове. Тези идеи трябва да станат част от закон за общинската полиция, допълни Цветанов. Друга мярка за подобряването на сигурността в страната е по-добрата координация между частните охранителни фирми и вътрешното ведомство. Очаквано беше решението на Европейския парламент да даде подкрепа за присъединяването на България и Румъния в Шенген, смятат български депутати. Те бяха категорични, че двете държави са изпълнили всички технически изисквания за влизането в пространството без гранични проверки и остава да бъдат убедени само държави като Холандия, които все още са против. България и Румъния категорично са готови за Шенген, смятат български народни представители. Точно за това, според тях, гласуваното тази седмица предложение на Европейския парламент те да бъдат присъединени към пространството без гранични проверки е очаквано. Една от причините за доброто отношение към страната ни е справянето с мигрантската криза, категоричен е депутатът от ГЕРБ Тома Биков. Аз лично не съм изненадан от тази позиция на Европейския парламент. От тук нататък остава да бъдат убедени най-вече Холандия да свали това неофициално вето, което налага над България и Румъния. Абсолютно съм убеден, че сме готови за Шенген. Ние го показахме в една много тежка ситуация, когато имаше мигрантска криза и България, а и Румъния се справихме по най-добрия начин с тази ситуация. Много по-добре от държави, които са членове на Шенген в момента. Според патриотите, държави като Холандия, които все още са против влизането ни в Шенген, трябва да спрат да използват въпроса като политическо оръжие. За съжаление, бих констатирал обаче факта, че има определени държави в Европейския съюз, които искайки да решат вътрешно-политически проблеми, използват този проблем с Шенген и настройват обществото си и така и своите избиратели, примерно определени партии, срещу гражданите на България и на Румъния, което не е справедливо и не отговаря на европейските принципи и ценности, за които са всички членки в Европейския съюз. От БСП пък отдадоха добрия резултат на съвместната работа на управляващи и опозиция. Това е един добър резултат, един добър пример, че когато понякога, само понякога, за съжаление, действат заедно политическите фактори, български, те постигат резултат в Брюксел. Първо се обединиха евродепутатите. Второ, освен усилията на правителството, няма как да не отбележим и усилията на президента на ПЕС господин Станишев. Дай Боже, да има повече такива съвместни действия. Единствено групата на европейските консерватори и реформисти и тази на Европа на свободата и пряката демокрация, чийто съпредседател е Майкъл Фараш, се обявиха против присъединяването ни към Шенген. Дебатът в Европейския парламент беше иницииран от групата на социалистите и демократите, а нейният председател Джани Питела заяви, че влизането на България и Румъния в безвизовата зона е в интерес на Европа и общата сигурност на Стария континент. Централната емисия новини на телевизия Европа продължава. Ето какво още остава да видите до края. Партиите, подкрепящи единството на Испания, водят в социологическите проучвания преди изборите в Каталуния. Австрия няма да напуска Европейския съюз, обяви новото правителство на страната. Брекзит и мигрантската криза са най-големите предизвикателства за Евросъюза през 2017. Мнението изрази в Европа сутрин директорът на Европейския институт в София Любов Панайотова. По нейни думи, разрешаването на двете кризи за Евросъюза ще продължи по-дълго от очакваното.
Преговорите за излизането на Великобритания от Европейския съюз се оказаха най-голямото предизвикателство пред Съюза за 2017 година, смята Любов Панайотова от Фондация Европейски институт. Според нея всички гласували за Брекзит не са взели достатъчно информирано решение, а последствията от него вече предизвикаха тежък удар върху британската икономика. Дълбочината на този проблем ти да излезеш от толкова сложна конфигурация не беше достатъчно обяснено на гражданите, нямаше време да се покаже. Аз смятам, че и самите политически лидери на управляващата партия в Великобритания не разбираха в дълбочина нещата и не знаеха колко ще загубят икономически, тъй като видяхме, че през цялата година паунда само се девалвираше, падаше и те наистина претърпяха големи икономически загуби. Мигрантската криза е второто голямо предизвикателство пред Европейския съюз, категорична е Панайотова. По нейни думи, най-голямата вълна от мигранти от Африка тепърва ще тръгне към Европа. Поред мен тя затихна временно, тази криза, която беше така много обострена с конфликта в Близкия изток, но тя тепърва масивните вълни, които трябва да дойдат от Африка, поради много причини да не се връщаме. Аз винаги съм го казвала, като започнем от климатичните, през военните и през режимите, които са там, и през нарастващото рязко население, младо, което няма занимание, няма какво да прави в Централна Африка, най-вече говоря. Африка е близо милиард гони като население. Диалогът с Турция не трябва да се прекъсва, категорична е Панайотова. Това е едно от задължителните условия за продължаване на споразумението за мигрантите, но и единственият начин южната ни съседка да се приобщи повече към европейските ценности, смята Любов Панайотова. Мнозинството британци би желало страната да остане в Европейския съюз, ако допитването за това се провеждаше сега. Това показва ново изследване на острова, според което 51% от британците не искат Брексит да се случва. 51% от британците биха гласували за оставане в Европейския съюз, сочат резултатите от ново проучване, публикувано във вестник Independent. Привържениците на Брекзит са 41%. Проучването е проведено сред 1400 души на острова между 5 и 8 декември. То е публикувано в момент, когато страната преминава към втората фаза от преговорите за напускане на Европейския съюз, която ще се фокусира върху търговията и бъдещите отношения. Independent отбелязва, че предимството на привържениците на оставането в Съюза е най-голямото, отчетено след референдума през юни миналата година. Междувременно външният министър на Обединеното кралство Борис Джонсън заяви в статия за Sunday Times, че Великобритания трябва да избегне превръщането си в васал на Европейския съюз. Ако ние като държава не отхвърлим върховенството на европейските закони, ще се превърнем в васална държава, казва Джонсън, който настоява за твърд Брексит. Думите на външният министър са поредното доказателство за разделението вътре в редиците на управляващата консервативна партия относно подхода, който трябва да се отстоява в преговорите с Европейския съюз. Стотици хора протестираха във Франция с искания за допускане в страната на блокирани в Италия мигранти. Чужденците, които пресичат Средиземно море, често се отправят към италианския крайграничен град Вентимилия, от където търсят път към Френската ривиера. Около 500 души излязоха на протестни шествия в няколко града във Франция с настояване в страната да бъдат допуснати блокирани в Италия мигранти. Те настояха още за мерки за по-ефективното приобщаване на търсещите убежище в Европа. В шествията се включиха правозащитници, граждани, представители на имигрантски организации. Те призоваха и за намиране на по-удобни жилища за кандидатите за убежище. Акциите бяха организирани в навечерието на Международния ден на миграцията 18 декември, като знак на припомняне за съдбата на стотиците хиляди пришълци в Европа. Мигрантите, които пресичат Средиземно море, често се отправят към италианския крайграничен град Вентимилия, откъдето търсят път към Френската ривиера. Това, според протестиращите активисти, крие ненужен риск за живота им. Новопристигналите мигранти от Близкият изток и Африка отново разпалиха безпокойството на европейците, които настояват от своите политически лидери да вземат адекватни мерки.
Чешката столица Прага се превърна за един ден в център на крайно-десни популисти от Европа. Томио Окамура, Марин Люпен, Герд Вилдерс и техни колеги разискваха свои проекти за бъдещето на Европа. Всички се изказаха остро срещу Европейския съюз, определяйки го като устаряла и неработеща организация. Марин Люпен, лидер на Френската партия Национален фронт, заяви, че ще работи за създаването на съюз на европейските нации, който ще бъде алтернатива на Европейския съюз. Окуражени от добрите резултати на изборите в цяла Европа, крайно-десни популисти обещаха да работят заедно за нов модел на сътрудничество на континента, за Европа, в която Европейския съюз като организация няма място. В Прага бе проведена среща на крайно-десни партии от Франция, Холандия и други страни. Неен организатор бе Томио Окамура, председател на чешката партия Свобода и пряка демокрация, която влезе в парламента на последните избори в страната. Следващите избори за Европейски парламент ще противопоставят два проекта за бъдещето. От една страна Европейския съюз, а от друга нашия проект за съюз на европейските нации. Амбицията ни е да дадем на Европа институции, които уважават свободата и гарантират ефективна работа. Окамура изостри антиисламската риторика, заявявайки, че в Европа няма място за мюсюлманите. Най-добрият живот за чехите и словаците е в техните национални държави. Това бе доказано. Същото се отнася за европейците и мюсюлманите. Ще имаме мирен живот, само ако всеки живее в собствената си страна, съобразно нейните традиции и култура. Мюсюлманите в мюсюлманските страни, а ние европейците в Европа. Популистите постигнаха добри резултати на изборите в Холандия, Франция, Германия и Австрия, експлоатирайки темата за имиграцията и страховете на гражданите, че мигрантите могат да застрашат европейския начин на живот. Марин Люпен и Герд Вилдерс приветстваха влизането на техния съюзник, Австрийската партия на свободата, в новото правителство на Австрия. Стотици хора протестираха по улиците на Прага срещу срещата на крайно-десните лидери. Те издигнаха плакати, на които пишеше «Не искаме националисти тук» и «Лека нож, бяла арогантност». Подкрепа за Европейския съюз, но и сближаване с Русия. Тези точки са залегнали в програмата за управление на партиите, влизащи в новото коалиционно правителство на Австрия. Двамата лидери, Себастиан Курци, Хайнц, Кристиан Штрахе, представиха приоритетите си за 5-годишен период на символично за историята на Австрия и Европа място. Народната партия ще има 8 министри, партията на свободата 6, от които на вътрешните и външните работи. Бъдещото правителство на Австрия, включващо консерватори и националисти, представи своите цели и приоритети за управление, които включват подкрепа за Европейския съюз, но и желание за отмяна на санкциите срещу Русия. Коалиционното споразумение бе постигнато от лидерите на Народната партия и партията на свободата Себастиан Курц и Хайнц Кристиан Штрахе след 2 месеца интензивни преговори. Правителствената програма изключва референдум за оставането в Европейския съюз, каквото предизборно предложение имаха популистите. Стоим зад Европейския съюз, подкрепяме плана на Европа за мир. Една или друга наша позиция ще претърпят определено развитие. Вероятно ще имаме спорове, но ще търсим допирни точки. Това е част от демокрацията. Програмата за управление на двете партии е заложена реформа, даваща повече правомощия на националните правителства. Разширяването на пряката демокрация означава промяна в федералната конституция, което изисква мнозинство от 2/3 в парламента и след това организиране на референдум. Ще наложим стъпка по стъпка пряката демокрация. Австрийската партия на свободата държи да се затоплят отношенията с Русия и тя да се направи предвидим партньор на Европейския съюз. Относно санкциите срещу Русия, да, бихме искали те да бъдат вдигнати. Ще опитаме да бъдем част от всяко едно действие в тази посока, ако щете като посредници в процеса. Ще опитаме да намерим решение в интерес на Европа. Популистите получават ключовите министерства на вътрешните работи, външните работи и отбраната, докато партията на Курц ще контролира финансите, правосъдието и земеделието. Ройтерс обръща внимание на символичното място, избрано за представяне на коалиционното споразумение –
хълмът Каленберг, където Обединените европейски армии спират османското нашествие срещу Виена през 1683 година. Въпреки че курци Штрахе не дадоха изрично обяснение за мястото, за австрийците сигналът е ясен, защото техните партии предупреждават, че в страната има паралелни общества на мюсюлмани. Мюсюлманите в Австрия са над половин милион, като повече от половината са турци или родени в Турция. И Австрийската народна партия, и Австрийската партия на свободата са против членството на Турция в Европейския съюз, като мнозинството австрийци ги подкрепят за това. След като президентът Александър Ван дер Белен одобри състава на правителството, то ще положи клетва в понеделник. Регионалните избори в Каталуния не само се очертават като много спорвани, но и ще зададат бъдещата посока на развитие на Испанската област. В тази напрегната обстановка по-малките, умерени партии ще играят ключова роля. Регионалните клонове на граждани и Подемос могат да наклонят везните в едната или в другата посока, лагерите на независимостта и на единството. По-малките партии, които подкрепят единството на Испания, ще изиграят основна роля на извънредните избори в Каталуния на 21 декември. Една от тях е местния клон на центристската партия Граждани Суидаданос, чийто кандидат Инес Аримадас не крие амбициите си да оглави следващото правителство на Каталуния. На предизборна среща в театър Гоя в Барселона дойдоха да я подкрепят лидерът на партията Алберт Ривера, бившия френски премьер Мануел Валс и писателят Марио Варгас Льоса. Искам да бъда президент на всички каталунци, независимо откъде идват, какво мислят или как се чувстват. За да стане това, ние имаме реалистични предложения, както и воля да намерим решение чрез сътрудничество и избягване на всякаква конфронтация. Перуанският писател с испанско гражданство Варгас Льоса, който е убеден привърженик на единството на Испания, поиска от лидерката Аримадас, цитирам, да затръшне вратите на каталунския национализъм. В деня, в който Инес Аримадас стане ръководител на Генералитата, ние ще победим напълно национализма и ще покажем истинското, демократично и прогресивно лице на Каталуния. Последни допитвания до общественото мнение показват, че Граждани ще спечели най-много места в каталунския парламент – 36. На второ място ще бъде каталунската републиканска левица с 33. Това означава, че никоя политическа сила няма да има мнозинство и търсенето на партньори за коалиция ще бъде изключително трудно. В тази ситуация в ролята на балансьор или притежател на ключа може да се окаже антикапиталистическата формация Подемос, която подкрепя единството на страната, но иска да се проведе законен референдум за независимост на Каталуния. Подемос обаче няма да се разбере с граждани, тъй като двете партии изповядват различни политически и икономически възгледи. Германското общество се надява консерватори и социал-демократи да проведат сериозни отговорни преговори за коалиция. Според политолози, основните очаквания ще паднат върху лявоцентристите на Мартин Шулц, тъй като те трябва да преодолеят вътрешното си противопоставяне от евентуално повторение на голяма коалиция. Социал-демократическата партия натрупа негативи от управлението си с християн-демократите в периода 2013-2017. Германците съзират нова надежда за създаване на голяма коалиция, след като 600 делегати на Конгреса на Германската социал-демократическа партия гласуваха да започнат преговори с консервативния блок на Меркел. Преди това социал-демократите отказаха да влязат в преговори с християн-демократите, след като пропадна възможността за така наречената коалиция Ямайка със свободните демократи и зелените. Анализатори смятат, че основната тежест и очаквания ще паднат именно върху хората на Мартин Шулц, защото Меркел изглежда склонна на компромиси. Ако социал-демократите не се присъединят към нова голяма коалиция, те изглежда ще избегнат отговорността. Президентът ясно се изрази, че иска партиите да преговарят и управляват заедно. Той каза, че задължение на партиите е да създадат условия за стабилност, да осигурят условия за силно лидерство. Това поставя социал-демократическата партия в трудна позиция. Ако те се провалят да оправдаят очакванията на обществото, ще изглежда, че не са подходили сериозно към тази възможност. Разбира се, има гласове на недоволство вътре в самата ГСДП, особено сред младите и членове, които хвърлят сянка на съмнение върху резултата от преговорите.
Предишната голяма коалиция не проработи добре за лявоцентристите, защото те отстъпиха от много свои обещания и затова сега пристъпват предпазливо към възможността за повторение. Смятам, че избирателите не харесаха особено оттеглянето на свободните демократи от първите преговори с Меркел. Сега фокусът се измести върху социал-демократите и ако те подходят към преговорите по подобен лекомислен начин, избирателите няма да са доволни. Проучвателните преговори между Съюза ХДС, ХСС и ГСДП ще започнат в началото на януари, като двете сили трябва да преценят дали имат достатъчно широка основа да пристъпят към същинските преговори. Задават се сериозни спорове по основни теми, като миграцията, здравеопазването, образованието и бюджета, коментират експерти. Юристи от кръга на Доналд Тръмп твърдят, че специалният прокурор Робърт Мълър е получил незаконно достъп до електронната кореспонденция на екипа му от периода след избирането му до встъпването му в длъжност. Това пише в писмо до Сената и Камерата на представителите Кори Лангхофер, адвокат от организацията Тръмп за Америка. Екипът на Тръмп, който е бил ангажиран с предоставянето на властта на властта от Барак Обама на избрания президент, е използвал от ноември 2016 до януари 2017 година системата на общата служба на администрацията GSA, осигуряваща комуникацията между държавните институции. Според версията на адвокатите, в последствие служителите на общата служба са нарушили закона, като са предали на спецпрокурора по руската афера Роберта Мълър всички налични материали, включително десетки хиляди имейли. В писмото на Лангхофер се твърди, че независимо от това, че на подобни преходни екипи се възлагат изпълнителни функции, те са частни нетърговски организации и кореспонденцията им е поверителна. Това не е всичко, ето още акценти до края на централната емисия новини на телевизия Европа. Десетки знаменитости ще участват в юбилейния концерт на сър Елтън Джон. Разнообразие от елхи предлагат пазарите седмица преди Рождество. Делото за разграбването на КТБ може да започне и без присъствието на Цветан Василев. Задължително преди това обаче трябва да му бъдат връчени призовката и обвинителния акт. Това каза за телевизия Европа адвокат Веска Волева. По нейните думи има още какво да се направи, за да се открие къде се намира Василев. Не е задължително Цветан Василев да присъства на делото за разграбването на корпоративна търговска банка. Вместо това той може да бъде представляван само от адвокатите си. Преди това обаче трябва задължително да му бъдат връчени призовката и обвинителният акт, каза за телевизия Европа адвокат Веска Волева. Той без да се яви може да стартира, но трябва да бъде уведомен. Трябва да бъде призован, трябва да му се връчат книжата. В това отношение знаете, че адвокатите не съдействат, защото всъщност техната роля е друга. Адвоката не може да върви срещу клиента си и не е редно. Неговата роля е във всички случаи да защитава клиента си. Според Волева, направеното за да бъде открит Василев, който по-настоящем се укрива в Сърбия, не е достатъчно. Аз мисля, че не беше направено всичко необходимо. Вече го казах някъде. Той се намира на 100-200 км от България, от София. И според мен имаше много други възможности, включително и по някакъв начин трябваше политически да се помогне да стане това нещо. Толкова е сериозен въпросът за България, за хората и за политиците и за всички е важен, че не трябваше да се остави един или двама души да се занимават с това нещо. Мегаделото за разграбването на корпоративна търговска банка трябваше да започне на 13 декември, но то беше отложено, тъй като са се провалили всички опити книжата по делото да бъдат връчени на Василев. Освен това, един от другите обвиняеми беше останал без защитник. Призовката и обвинителният акт на Василев са върнати от адреса в България, който е посочен като негов постоянен. Домоуправителят твърдял, че укриващият се в Сърбия Василев не е забелязван от 4 години. След опит адресът на Василев да бъде открит чрез трите мобилни оператора, станало ясно, че той не е техен клиент. Изпратена е и съдебна поръчка до Министерството на правосъдието на Сърбия за връчване на призовката и обвинителния акт на Цветан Василев, но отговор нямало. Българската академия на науките планира серия от протести в средата на следващия месец, които ще обсъди на 8 януари.
Причината е бюджетът на институцията за 2018 в размер на 83 милиона лева, който според учените е недостатъчен. От академията са готови да сезират българските и европейските институции по въпроса, въпреки че предвиденото допълнително финансиране от 65 милиона лева за кандидатстване по научни проекти. Българската академия на науките планира серия протестни действия, които да започнат дни след старта на председателството на България на Съвета на Европейския съюз. Причината е недоволството на учените от бюджета, отделен за академията за 2018 година, който е в размер на 83 милиона лева. Според тях, голяма част от заложените средства не могат да се използват за увеличаване на възнагражденията им, въпреки че още при приемането на финансовата рамка, председателят на ресорната комисия в Народното събрание Менда Стоянова уточни, че за БАН са предвидени и допълнителни 65 милиона лева за проекти, по които учените могат да кандидатстват. В редица от програмите, по които ние кандидатстваме, възнаграждение на учените е недопустим разход. Тоест, такова перо въобще не съществува. В програмите, в които все пак такова перо съществува, то рядко надхвърля 10%. Искаме целево финансиране от правителството в размер на 38 милиона лева. На второ място ние искаме да бъде увеличена стипендията на докторантите. Третата ни цел е да получим поощрително финансиране на основата на проведената през годината оценка от Министерство на образованието и науката. Предстои ни на 8 януари да планираме протестни действия, които са свързани с протести на улицата. Според учените, за последните 10 години броят им е намалял от 7800 на 6700, а институтите само за 2 години бележат спад от 69 на 42. Основното им притеснение е недостигът на млади кадри, които да постъпват на работа в академията. В момента средната работна заплата в Българската академия на науките е 755 лева, което е с почти 300 лева по-малко от средната за страната и почти наполовина от средната за София. По-тревожното обаче е, че през последните години непрекъснато намалява броя на младите учени, които постъпват. Само за последните две години докторантите, които обучаваме в БАН, са намалели наполовина. Освен протестни действия, учените планират да изпратят и писма до Европейската комисия, посолствата на страните членки на Европейския съюз, международните научни организации и омбудсмана. Те са категорични, че няма да спрат да протестират, докато исканията им не бъдат чути. Интернет-платформа ще свързва бизнеса и учениците в София. Целта е да се улесни контакта между тях в търсенето на кадри и обучение. Това става възможно, след като Образователното министерство и Софийската агенция за приватизация и инвестиции подписаха меморандум. Активното и икономическо развитие на страната ни извежда на преден план необходимостта от подготвени кадри, които не достигат на пазара на труда. За да се преодолее този недостиг, ще заработи специална интернет-платформа, която да свързва работодателите и учениците, които искат да започнат стаж или обучение в свободното си време. Ще съдържа информация за образователната система в София. Също така работодатели ще могат да пускат обяви за обучителни програми, за стажански програми, въобще за работни позиции в техните предприятия. И разбира се, също така платформата ще съдържа информация относно какви кадри се произвеждат в София всяка година. Самата платформа ще стартира през март 2018. Ако аз съм 9 или 10 клас, мога да влезна в тази платформа, да видя какво предлагат фирмите. Някои предлагат обучение, някои предлагат стаж, някои предлагат друг тип програми. И наистина, още преди да дойде лятото, да знам какво ще правя лятото и как най-рационално да си инвестирам времето. Бизнесът има нужда както от кадри, владеещи езици, така и от такива от професионални гимназии, посочват работодателите. Към любопитните теми, Елтън Джон ще изнесе почетен концерт два дни след церемонията по раздаване на наградите Грами. Шоуто ще бъде на 30 януари 2018 в зала Madison Square Garden в Ню Йорк. Редица световни знаменитости ще участват в почетния концерт на сър Елтън Джон през януари до година. Шоуто ще бъде няколко дни след 60-та церемония по връчването на наградите Грами.
През дългата си кариера английският певец и композитор е спечелил 5 награди Грами и е получил още 34 номинации. За 25 години работа на моята фондация постигнахме много. Не съм такъв човек да се връща към миналото, но от началото, когато тръгнахме с двама души в една кухня в Атланта, до сега сме събрали почти 400 милиона долара. Помогнахме на много хора. Елтън Джон, чето истинско име е Реджиналд Кенет Дуайт, ще излезе на сцената в Madison Square Garden с известни изпълнители, сред които Майли Сайрас, Джон Ледженд, Сам Смит, Кийт Урбан, Кеша, Крис Мартин от Coldplay. В момента Елтън Джон е на световно турне. След концерта през януари той ще изнесе поредица шоута в рамките на 4 месеца в Лас Вегас. Американската звукозаписна академия обяви, че концертът трибют Елтън Джон I'm Still Standing ще се проведе на 30 януари, два дни след церемонията по раздаване на наградите Грами. На по-късна дата шоуто ще бъде излъчено по телевизия CBS. Коледа носи усещане за празник, макар че до него остава още седмица. В Витлеем показаха голям макет на ясла, изработен в Малта. Той е поредната декорация в родното място на нашия Господ Исус Христос. Направена в Малта сцена на Рождество бе открита в библейския град Витлеем като част от тържествата за големия християнски празник Рождество Христово. Яслите, които преди това бяха показани на площад Свети Петър във Ватикана, съдържат традиционни обекти, свързани с Средиземноморският остров, като рибарската лодка Лузо. Голямата ясла с фигурите на Исус, Мария и Йосиф символизира по-малките ансамбли на Христовото раждане, които християните в Малта поставят на прозорците си за празника. Яслата бе издигната край църквата Рождество, построена точно на мястото, където християните вярват, че е роден Исус. Тази година Рождество Христово ще настъпи в трудно време за палестинците, след като американският президент Доналд Тръмп призна Йерусалим за столица на Израел. Палестинците твърдят, че източната част на града трябва да стане столица на бъдещата им държава. Седмица преди Рождество Христово, коледните дръвчета вече са на пазара, а тази година цените са същите като миналогодишните, между 30 и 100 лева. А купувачи не липсват, защото повечето хора предпочитат жива елха за празника. Of all the trees, most lovely. Какво е Рождество Христово без елха? До 16 век хората украсявали само елхови клонки. Едва по-късно започва традицията да се използват цели дървета. Елхата символизира вечния живот и здраве. Коледните дървета вече заляха софийските улици дори в снежния неделен ден. Цените не са различни от миналата година. Тръгват от 30 до 100 лева. Тези елхи са от района на Велинград и търсене не липсва. Държиме да бъде естествена. Винаги сме купували естествени елхи. Празникът е друг. Е, да. И миризмата, прясната набори. И съвсем различно. Конкретно тук на това място, че са даже по-ефтини от миналата година. Така че, но такава си е цената на тези елхи. Е такава горе-долу. Миналата година за 40 я взехме, доколкото се спомням. Но е важно празника да бъде с естествена елха. Да, детето иска, тя иска да е истинска. Кога ще украсите елхата в къща? Днес. Днес. Да. Ти написа ли вече писмо до дядо Коледа? Да. Какво си пожелала в него? Ами къща. През 19 век американците патентоват електрическите лампички и елхата придобива съвсем друг вид. До тогава са използвали свещи. За първи път у нас елхата се появява в края на 19 век в царския дворец в София. Поверието гласи, че всяка Коледа трябва да се купува нова играчка. Така коледната елха се превръща в част от семейните спомени. За финал спорт, съперникът на Лудогорец от 16-ти на финалите в Лига Европа Милан записа изненадваща загуба от скромния тим на Верона. Това бе първото поражение под ръководството на клубната легенда Дженаро Гатузо.
Борещият се да не изпадне състав на Верона записа едва третата си победа за сезона, след като в матч от 17-я кръг на серия А се наложи с класическото 3-0 над Милан. Съперникът на Лудогорец за 16-ти на финалите на Лига Европа имаше предимство в матча като притежание на топката и удари към вратата, но въпреки това загуби срещата. Антонио Карачоло откри резултата в 24-та минута, когато с глава засече центриране на Ромулу от корнер. През първото полувреме мастифите направиха две принудителни смени. Матия Валоти и Алесио Черчи получиха контузии, а на тяхно място се появиха Даниел Беса и Моазе Кен. Точно двамата се оказаха в центъра на събитията при втория гол за Верона. Кен засече в наказателното поле подаване по земя на Беса, който проби по лявото крило. 77-та минута Беса реализира третия гол за домакините след нова асистенция на Ромулу. Милан завърши матча с човек по-малко, след като Сусо получи червен картон за нарушение. Той беше отстранен след преглеждането на ситуацията с помощта на видеозапис. Поражението позволи на Верона да напусне зоната на изпадащите и с 13 точки вече заема 17-то място в класирането. Милан е на 7-ма позиция с 25 точки, като това беше първата загуба на русонерите под ръководството на Дженаро Гатузо. Програмата на телевизия Европа продължава с прогнозата за времето. Аз ви желая приятна неделна вечер.